Чудотворната икона Света Богородица, владетелка на живота, беше тържествено посрещната пред портите на Стария Несебър. За да върна чудотворната светиня от дома, за Гърция замина делегация от Несебър със служители от храм Свето Успение Богородично, представители на църковното и читалищното настоятелство, общественици и общински служители. Това е една от най-ранните несебърски икони, датираща от 13 век, която замина за Гърция в началото на месец май по молба на гръцки селници, които отправиха покана за гостуването й в Неомесембрия. Това е чудото на нашата вяра. Това е чудото на нашите събратия. Отец Арсений е тяхният духовен водач на тяхният духовен божествен храм, който се казва Успение на Пресвета Богородица. Защото те в този град са си оставили най-милото, най-ценното. При тях беше Несебър. Светостта на Света Богородица, частицата от града, беше при тях. Иконата се върна в Несебър, беше в Неомесембрия. Там има много преселници от нашия град през годините. И те имаха молба да дадем тази чудодейна икона. И иконата отново е при нас. Ние през тази година полагаме началото на поклонническия туризъм. Една идея, по която доста време работим. И се надяваме това да се случи и Несебър да бъде посещава не само през летния сезон, но и целогодишно. Стотици граждани и гости на Несебър се стекоха в Стария град, за да се докоснат до чудотворната икона. От портите на Несебър до площада преминали тийношествие, след което иконата беше пренесена в църквата Свето Успение Богородично.